Здравейте! Второто предаване на епизода "Нека си го кажем" отново ще бъде на тема история на ямболския баскетбол. Както ви споменахме, през тази година се навършват 80 години от организиран баскетбол в град Ямбол. В този епизод искам да ви запозная с един изключително силен сезон за ямболският отбор. Сезонът е 1999-2000 година. В голяма степен той се явява исторически. В края на този сезон ние печелиме след 21 години отново медал от държавно първенство бронзово. След 23 години печелиме медал бронзово отново от турнира за Купата на България. И много важно, през този сезон за първи път в нашата история участваме в европейските клубни турнири. Съставът ни за този отбор запазва ядрото си от предния сезон. В него са капитанът ни, легендата на ямболския баскетбол Анатолий Ясински, младата ни звезда Димитър Ангелов, опитните му колеги Емил Стаменов, Димитър Димитров и Румен Шопов, както и центърът Николай Йорданов, младите му съотборници Георги Георгиев, Сергей Димурин. Буквално преди началото на първенството ние привличаме и узбекския национал Сергей Димурин. Как започва първенството? Федерацията решава отворена система за попълване на 8-те отбора, които ще участват в така наречената тогава А1 група. Най-силните отбори са събрани в тази група А1 и ще се състои от 8 отбора. Има 4 квалификационни групи. Ние попадаме в квалификационна група с отборите на Славия, Видин и Сливен. Играят се два турнира квалификационни, един е в Видин, един е в Ямбол. И в 6 мача, в които се провеждат в този квалификационен турнир, Ямбол побеждава своите опоненти убедително и напълно заслужено и очаквано ще бъде между 8-те най-добри отбора в България. Преди да започне редовния сезон обаче, ни предстоят изключително вълнуващите европейски клубни турнири. Ние участваме в турнирът Корач Къп. Нашия пръв съперник е отборът на Пинар Каршияка. Този отбор е съставен от много силни състезатели. Селекцията му буквално е милионна. В нея личат имената на националите на Русия Захар Пашутин и на Македония Върбица Стефанов. На 15 септември 1999 година е първият матч. Първият ни матч в европейските клубни турнири и той става забележителен. Малко са отборите, които още в първия си матч в европейските клубни турнири се поздравяват с победа. Ямбол побеждава отборът на Пинар Каршияка в първия матч с 62-54 точки. Най-резултатен за ямболския отбор е Анатолий Ясински с 21 точки, Димитър Ангелов добавя 16. 8-те точки разлика са оптимистични за реванша. Очакване, разбира се, много тежко гостуване в Измир. За съжаление, в този матч още в първата минута се контузва нашият основен играч Димитър Ангелов и той не може да вземе участие до края на матча. Въпреки това, с намален състав и с превъзхождащия отбор, не само финансово, ние издържаме първото полувреме, което завършва при резултат 35-31 за отбора от Измир. 8-те точки от първия матч все още не са залечени. За съжаление, умората и късата ротация, която използваме, не позволява на нашия отбор да задържи преднината, която ни класира напред и губим матча с 81-59 точки. Въпреки отпадането, може да се каже, че дебютът ни в европейските клубни турнири е успешен. Идва време за българското първенство. Сезонът започва изключително добре за нас.
първите си 6 мача постигаме 6 победи. Такава поредица от поредни победи в началото на сезона не сме достигнали и до този момент. Така че до известна степен и това е историческо за Ямбол през този сезон. Чак в 7-я матч губим от отборът на Левски като гост. До 16-тият кръг Ямбол има 14 победи и 2 загуби, гостуванията ни във Варна и в София срещу Левски. Толкова загуби имат и фаворизираните отбори на шампиона Черно море и отборът на Левски, които се очаква да се оспорват шампионската титла. Ние имаме равен брой и сме на първо и делим първото място с тези превъзхождащи ни и като бюджет, и като състави отбори. Преди да започнат плейофите, трябва да споменем и участието ни за Купата на България. Се играе в Пловдив, ние играеме четвъртфинал с отборът на Компакт Димитровград. В първия матч ние побеждаваме отборът от Димитровград с 78 на 71 точки. Реваншът е спечелен още по-убедителен с 30 точки, 93 на 53 точки. Това ни класира в финалната фаза на турнира, където 4-те най-добри отбора ще се оспорват Купата на България. В полуфинала ние играем срещу отборът на Черно море Соди. През първото полувреме водим в резултата с 43 на 39. За съжаление, в този равностоен матч не можем да задържиме победата и тя отива на страната на варненци. Губим полуфинала с 82 на 90. Предстои ни матч за трето, четвърто място и бронзовите медали. Опонент там ни е отборът на Спартак Плевен. Въпреки умората от предният матч и изцедените сили, нашите се събират и успяват да победат достойния си опонент с 68 на 57. Най-много за нашия отбор точки отбелязва Сергей Димурин 16, Димитър Ангелов е с 14 точки. Така след 23 години отново печелиме медал от Купата на България. За последно това го направихме през далечната 1977 година. Предстои обаче най-интересното от първенството – плейофите. А тези плейофи 2000-та година ще останат в паметта и съзнанието на много наши фенове, защото са едни от най-драматичните проведени плейофи в нашата история. Какво предстоят в плейофите? Ямбол е трети в редовния сезон и трябва да играе с шестият Велбаш Кюстендил в първия кръг от плейофите. Велбаш Кюстендил сме ги побеждавали на 2 пъти и то много убедително в Ямбол. За съжаление, напълно неочаквано, първия мач ние го губиме с една точка, 78 на 79, въпреки добрата игра на Димитър Димитров, който отбелязва 26 точки. За отборът на Велбаш силно играе техният център Стамен Тошев с 29 точки. Предстои втори матч, който трябва да се играе в Кюстендил. Изключителният матч, изключително жизнен матч, бих казал, за ямболския баскетбол въобще. През загуба в Кюстендил ние губиме право да продължим участието си в плейофите и добрите впечатления, които оставяме от редовния сезон, ще бъдат залечени. Много малко от нашите фенове знаят каква е обстановката в Кюстендил, особено през 2000-та година. Ямбол гостува в града на страховитата групировка ВИЗ-2, която е и спонсор на отборът на Велбаш Кюстендил. Мястото на срещата е едно баскетболно салонче в стадиона в Кюстендил. Зрителите са настанени на една трибуна, по-скоро козирка, която е надвиснала буквално над игрището. Входа в тая зала е само един. Оттам минават зрители, треньори, състезатели, съдии. На вратите стоят здрави момчета, които вдъхват респект, да не кажа и страх. В такава атмосфера трябва да се играе този толкова решителен матч за ямболският баскетбол.
Нашите момчета проявяват героизъм и печелят мача с 78-72, като на полувремето резултатът е 40-40. Много силна игра на Димитър Ангелов с 23 точки и на Димитър Димитров с 21. Анатолий Асински добавя 15 точки. Това е една много ценна победа за ямболския баскетбол. Може би, ако не бе постигната, нямаше да последват и следващите сезони такива големи успехи, включително и шампионската титла. Може би, едва ли и спонсорът ни щеше да бъде толкова щедър, за да отпусне бюджет да атакуваме шампионската титла. Това за мен е един от най-значимите матчове в историята на ямболския баскетбол. Разбира се, четвъртфиналната серия още не е завършила. Тя се връща в Ямбол, в която матч Ямбол побеждава с 75-68 достойния си съперник отборът на Велбъщ Кюстендил. Предстоят полуфиналните плейофи. Там ни чака шампиона Черно море Соди. Срещу Черно море Соди са изиграни едни от най-важните ни матчове в първенството, въобще в исторически план. Никой не е очаквал развоят на тази плейофна серия да се развие по този начин. Очакванията са лесни победа с 3-0 на отборът на Черно море Соди срещу отборът на Ямбол-Газ. След две победи във Варна, все още действащите шампиони на страната ММБ Черно море повеждат серията с 2-0 и очакват формално гостуване в нашия град. Гостите се правят сметката безпроблемно да вземат третия матч, да приключат спора и да отидат на финал. Но бяха забравили да питат кръчмари. В тази роля бяха баскетболистите на Ямбол, решили да играят матч от тези, които се помнят до живот и разказват като легенди. Преди двубоя, варените напълно убедени в успеха си предизвикват съдбата и напускат предварително стаите си в хотела, готови да се завърнат край морето. Още преди да завърши двубоя, шофьорът на моряците дори отива да подгрее автобуса за обратния си път към Варна. Мачът се играе пред невероятната ни публика, подкрепяща през цялото време своя отбор и пред камерите на националната телевизия, предаваща директно двубоя. Мачът е брутален. Един от най-оспорваните игра някога на Диана Арена. На запалянковски жаргон се играе на литър кръв и метър кожа. Веднага се оформят здрави персонални двубои. Димитър Ангелов се заема с изключително трудната задача да опази баскетболист номер 1 на България Тодор Стойков. Капитанът на варенци Спас Натов е прикрепен към този на Ямбол, легендарният Анатолий Асински, който вкарва 15 точки на този отбор в този матч. При гардовете Димитър Димитров и направилия дебют в националния отбор Юлиан Радионов водят лют спор, спечелен категорично от нашия играч, демонстрирал ни и този в матч невероятните си пробиви и завършил с 19 точки. Емил Стаменов стиска зъби, преодолявайки мъчещата го травма. Много атрактивен и разнообразен, той завършва матча с 21 точки. Гостите водят в резултата до 10-та минута. Тогава ямболци за първи път излизат напред. 22-20. Съперникът дърпа с 6 точки, но нашите гонят, като че ли играят последния си матч в живота. Оттегляме се с 2 точки пасив на полувремето. 35-37. Нашите обаче проявяват мъжество и храброст и се съпротивляват успешно на превъзхождащия ги противник. 7 секунди преди края на матча при равен резултат 76-76, което е 20-то изравняване на резултата, варенцата звезда Тодор Стойков вкарва и двата отсъдени в негова полза наказателни удари. В последната атака Димитър Димитров пробива към коша и бележи кош пред пращащ мача в продължение. Драмата продължава без младата ни звезда Димитър Ангелов, излязъл за 5 лични нарушения. Допълнителните 5 минути са напълно равностойни. 20 секунди преди техния край Спас Натов застава зад линията да изпълни 2 наказателни удара при резултат 89-88 за шампионите. Той бележи първият, но после изпуска втория. Ямбол-Газ провежда своята последна атака, в
която отново е замесен Димитър Димитров. Атакуващият ни гард пробива по крайната линия пазеното Юлиан Радионов и подава на застаналия зад линията за 3 точки Сергей Димурин. Узбекският национал стреля хладнокръвно и 3 секунди преди края топката се забива в мрежичката на ринга. 91-90. Този кош довежда до делириум присъстващи в залата, а тъценът от оглушителния шум още кънти в съзнанието ми. Ян Булгар сътворява подвиг и остава в играта. Шампионите от Варна са попарени и не могат да повярват на внезапно застигналата ги смърт. Още тръпнещи от драматичния развой на мача от предния ден, ямболските привърженици штурмуват Диана Арена. Капацитетът се оказва недостатъчен да побере желаящите да гледат четвъртия матч от полуфиналната плейофна серия. Повече от час преди него 3000 зрители са в очакване на матча. Те очакват поредния спектакъл от баскетболистите на Ямбол и той не закъснява. Нашите привърженици са оптимисти при природа, но все пак малцина са очаквали случващото се. Варненската чета, струваща огромни пари, бе буквално пометена от терена. Двубой започва трудно за любимците ни с 2 тройки в първите атаки на гостите и 3 лични нарушения за Димитър Ангелов още в 4-та минута. Нашите обаче водят на полувремето с 33-26. 7-те точки разлика греят сърцата на верните ни фенове. В 21-та минута варенца намаляват разликата само на 3 точки и отново замирисва на барут. Носене на раменете на Фортуна и даваща криле подкрепа от феновете, баскетболистите ни от минута на минута стават абсолютни властелини на игралното поле. Разликата в точките започва да става убийствена, достигаща до 22 точки в 36-та минута от матча. Психически рухналите им противниците понасят една от най-тежките загуби за последните поне 5 сезона. 14-точковата разлика, 78 на 64, е най-малката, с която могат да се отърват те. Ян Булгар триумфално се завръща в играта, която ще се реши в 5-ти двубой във Варна след 2 дни. Тези дни до решаващия 5-ти матч са изпълнени с надежда и оптимизъм. Ямбол е баскетбол и всички в града ни говорят за смелите рицари в баскетболни екипи. Ентусиазма преминава в еуфория. 7 автобуса и трудно за преброяване леки автомобили с фенове поемат от Ямбол към мястото на поредната епична битка между Давид и Голиат. Арената е известна. Дворецът на културата и спорта във Варна. Оплашените домакини вземат превантивни мерки. Желанието им е да натикат този жизненно важен за тях матч в малката зала Христо Борисов. Разумът наделява и от федерацията не позволява това да се случи. Все пак матчът не се предава по никоя телевизия. Ръководството на Черно море облича злото в сиви съдийски дрипи. Реферите Камен Тошев и Марин Миханджиев се подиграват с близо 500-те привърженици на Ямбол в залата и вадят от игра за 5 лични нарушения един от лидерите ни Димитър Ангелов само след 11 минути игра. Всичко е ясно, смелите войни са повалени от ковален заговор, но спечелват сърцата на баскетболна България. От тук обаче започва полетът ни към върха. Ямбол е отстранен, не може да отиде на финали, но му предстоят мачове за 3-4 място. Противникът ни там е отборът на ЦСКА София. Целта е само една – победа в тази плейофна серия и спечелване след 21 години отново на медали от държавното ни първенство. Как протича тази серия? Денят е 6 юни 2000 година. Все още никой от присъстващите 3000 души на Диана Арена, а и цялото ямболско и баскетболна общественост в България не подозират, че след 2 години точно на тази дата Ямбол за първи път в своята история ще стане шампион на републиката. До тогава обаче има още много време, през което отборът ни ще изиграе множество епични битки. Една от тях е третия решителен мач за определение на бронзовите медали на държавното първенство по баскетбол сезон 1999-2000 година. След разменени победи, резултатът в плейофната серия между Ямбол, Ганс и ЦСКА е 1-1 победи. Последният трети матч е на фамозната Диана Арена.
След 21 години чакане имаме възможност отново да се окичат с бронзовите медали. Годините, през които тимът ни извървя мъчителен път. 12 години в долния ешелон, където бяхме достигнали до дъното. 9-то място в Б група. Последва героично влизане при майсторите след квалификационен турнир и няколко годишно клатушкане сред средняците в елита на баскетболната група. Всички в залата предчувстваха, че великият момент е дошъл и очакваха победа. Тя обаче не дойде никак лесно. Психически и физическите сили на ямболските момчета бяха изцедени от изключително драматичните четвъртфинални и полуфинални двубои, съответно срещу Велбаш Кюстендил и ММБР Черно море, в които те изиграха максимално възможния брой мачове. Пред тях обаче нямаше алтернатива. Победа и пак победа скандираха верните фенове. Първото полувреме от този толкова емоционален двубой бе напълно равностойно. Двата тима се оттеглиха на почивка при резултат 44-44. Напрежението бе завладяло всички зрители в залата, но никой не искаше и да си помисли за друг развой, освен победен. Пределно мобилизирани и проявяващи за кой ли път изключително мъжество, нашите причупиха коравия си противник и напълно заслужено спечелиха матча. То обаче ще остане в съзнанието на присъствалите не толкова с резултата и развоя си, а с сърцераздирателните минути след последния съдийски сигнал. Изпаднали в екстаз, една част от феновете подскачаха и се радваха като деца, други пращаха благодарствени молитви към небето, по-чувствителните не скриваха сълзите в очите си. Всички заедно обаче издигнаха като вулкан, когато бе връчена купата и бронзовите медали на новите герои на Ямбол. Една дългоочаквана мечта бе достигната. Спомените бяха възродени. След 21 години отново баскетболният отбор е сред медалистите. Бурни овации и аплодисменти имаше не само към главно действащите лица в спектакъла, но и към спонсора на клуба Овъргаз и лично към Сашо Дончев, без които всички това би било невъзможно. Надявам се да сте усетили настроението на този сезон и на тези плейофи. Не само вълнуващи, не само исторически. Един върховен сезон за ямболския баскетбол, който повиши изключително интереса към този спорт, а спонсорът прекалено благодарен на всичко, което се случи, увеличи бюджета на клуба през следващите години, за да достигнем до исторически висоти, включително и шампионската титла. Надявам се, че това, което ви съобщих, ви заинтригува и бе интересно за вас. Ще продължиме с следващите епизоди да запознаваме с историята на ямболския баскетбол. Следете ни в социалните мрежи и в нашия YouTube канал. Благодаря за вниманието.